Здравейте и добре дошли! Тази седмица в Suntext имаме отново видеокарта на Nvidia от производителя Palit 3070 Game Rock. Доста хубава видеокарта, RGB подсветка и така нататък. Картата работи, само че моят абонат тръгнал да я профилактира и в този процес откъснал буксата за RGB подсветката. Така, буксата е така мъничка. И ще видим да я заменим някакси, да я направим. Само че не знаем кой кабел откъде е. Кабелите с жичките са прекъснати и така нататък. Аз карта вече я разгубих, не възнамерях да я снимам, но мисля, че се получи добре. И да видим какво може да направим за нея. Карта е разглобена изцяло. Може да видим ето тук откъснатите жички. И тук мисля, че е контролера за RGB диодите. И те трябва да се включат тук. Неговата букса е с 3 пина, има посока и чоп за това как да бъде точно застопорена. Тя влиза така и осъществява контакт между този кабел и този. Само че много трудно ще бъде да запоя тези кабели обратно към конектора. Затова какво направих аз? Преди време бях разглабил една клавиатура от Logitech G413. Тя има по принцип 5 пинов кабел. Ето така. И аз изрязах излишните два и си оставих конектор с 3 пина и 3 жички. В който случай идеално пасва тук, където трябва да включим другия кабел. Така че ще имаме здрава букса с хубави връзки тук. Единствено остава да запоим тези кабели към черния кабел и да видим точно каква е подребата между кабелите. Тук виждам плюс, минус и дейта. Тук маркировка липсва към кабелите, които трябва да отидат насам. Но също така тук от тази страна на камерата ще се види трудно. Има маркирани Ground, Data и VCC. Сега ще проследим тук жичките. Кой пин на кое отговаря, за да го измислим точно как ще го свържем. В момента върху тези спойки има горещ силикон. Леко ще го стопля с горещ въздух и ще го премахна, за да имам добър контакт и да не го надигна, когато още е твърд, за да не отлепя някоя друга писта. Реално като надигнах лепилото, отдолу се видя коя жичка каква е. И както казах преди малко, след като махнах лепилото, и това е кабела за изход, под лепилото се показа кой пин, кой кабел какъв е. Така че, при положение, че кабелите са изправени ето така, първият кабел отляво е VCC, по средата е Data, отдясно е Ground. Сега новият кабел ще се закопчава по този начин. Пасва почти перфектно. При положение, че той пасва почти перфектно, така проследяваме кабелите и виждаме, че зеленият кабел е плюс, VCC, средният кабел е Data, белия, а червеният кабел остава за Ground. Така че сега ще си направя една записка, ще си го напиша някъде и ще видим как да запоим тези кабели към шрауда, към RGB кабелите. Ето тук може да видим, че горният кабел, горната жичка, в случая е тази, е свързана към Ground, следващата е Data, а най-долната е VCC. В случая нямам термошлаух и за това имам едни гумени шлаухи, които ще ги нанижа на кабелите. Ето така. И след като направя спойката тук между двата кабела,
Ще нанижа шлауха върху спойката и ще го застопоря с мъничко лепило. Така ще запазим спойките и ще бъде, що го е направено кадърно. Исках да сложа термосваем шлаух, но нямам. Ето ги кабелите вече готови, оголени. Сега ще им сложим малко припой. И така кабелите в момента може да изглеждат грозни, но ще ги подрежем и ще минем да подготвим и кабелите на RGB. С тези кабелчета ще ми е малко по-трудно, затова няма да го снимам, да няма гледате как се мъча. Вече сме готови с кабелите на RGB-то, така че ще почнем да ги запояваме. Първият кабел отгоре е Ground. Ground при нас беше червения кабел. Ще ги насложа ето така и ще ги запоя. С първия кабел сме готови. Ето по този начин ще изолираме кабела и мисля, че ще е наред. Втория ни кабел е Data. Ето този. Той трябва да се запои към белия кабел. Сега е ред на VCC или зеления. И тук сме готови. И както може да видим вече, тук сме готови. Вече трябва да изглабяме картата. Видим как ще стане. Тук това трябва да го върнем обратно където беше. А той беше по ето този начин. Както се сещате, тук премахнах горещия силикон. Сега ще сложа обратно нов, за да изолирам тези спойки. След като тук вече сме изолирали платката, ще сглавяме всичко обратно. Тези кабели трябва да излязат от тук. Но този кабел точно как е бил свързан и аз не знам. Сега ще импровизираме. Първо ще го закопчея тук, а после ще му търся място. Шрауда с охладителя го сглобихме. Тези кабелчета ще бъдат тук. Сега, докато го сглапям, ще видя точно кое е къде. Кабел ще преминава под радиаторите така. И тези кабели са скрити ето там, между шрауда и охладителя, и няма да се виждат и ще изглежда чудесно. Термопадовете няма да ги сменям, той ги е сменил с гелит, които са доста добри, доста хубави. Само ще сменим термопастата. За кристала ще използваме термопаста MPX4. И тук долу-горе, що-горе сме готови. Първо ще затегна планката зад видеочипа. И вече само им останаха тези конектори тук. И даже не се лечи, че сме ремонтирали. Картата е готова. Сега ще изтествам да видим дали свети, как свети и как работи. И така, вече реално сме готови с картата. Може да я видите тук. Тя свети, работи, всичко е точно. Ремонтът беше бърз, сравнително лесен, но малко специфичен. Ако и на вас се случват тези неща, може да му потърсите мене или някой друг сервис. Дали все пак трябва да се внимава, като се правят подобни ремонти. Изгледайте някой друг клип, как се разглабя, кои са тънките моменти. YouTube е пълно с такива. Надявам се да съм ви бил полезен. Чао и до следващия път.